Чета. И за вас има 10 точки. Така, следващия. А, Бедредин Айлесин, да. Та не има да следва чожен. Бени гечи си сам. 100 точки от Бедредин семейство. Следващия. Ова били се бъде Сора Чоковинос. Една пара за мене от Бейхан. Пет лева за камерата и от мене още 5. Стават 10. После ще делим. 10 лева за музиката, момчета. Ще искам и целувката на корнета след малко. Енгелик ще правим. Така. 100 евро от Ерджан, от брата на Бейхан. Да е жив и здрав Франция. И 200 лева от Бейхан, комшията. Айде, момчета, целувката на корнета. Прекрасни сте. После ще има втора серия. Това е фантазия. Хайде, момчета, при нас дойде и нашия зет от Разград. 200 лева от изет. Шинди Садежа, Алиджим, бъле, камера и каш, бъле, денелим. 200 лева от изет от щата Гогогинка. Оркестъра, касирате още 10 лева. За мене, за викача, за Нурхан ТВ, HD Революция, гратис перих. И нашата принцеса. Още 5 точки. 300 лева от Алито и от Мелис. Това е най-малкото семейство. Ladies and gentlemen, утре заповядайте на тяхната сватба в село Дралфа центъра. Канени, не канени, всички да заповядат. 300 точки. Али и Мелис. Хайде следващия. Кечек Явън. Хайде, момчета, Чараловския. Малко да сменим малко. Разнообразие. Яш Али! Али! Evet, 300 lev dedik Ali'den bir de Melis'ten. 200 lev, hoş geldin Kote. 20 lev var. Çalgıcı var. Gözünüzü açın 20 lev. Bana da 20 lev. Evet, 200 lev. Nergül abladan bir de Yunal'dan. Geçin çabuk elden çocuklar olsun bir şeyler. Yunal şimdi mi yapalım yoksa... Opuştu yapacağız, opuştu. Üzlev, İskun'un ailesinden Saşuklu Çaren Ali Dega. İdega, prodajam ame. Pet leva za mene spikera. 10 leva za çarolunta asistentka. 150 lev de Ercan'dan bir de Sezen'den ailesinden. Hadi, yeni Albansku momçeta. Hadi. Браво, фамилия! Еве, деваме диорус. Би генч ва янымда, Белгенин айлесинден 200 лев дедик. Хайде следващия! Акчандан 50 лев гелиор. Хайде, буйрун! Nehrinden de 150 lev geliyor. 150 lev Ahmet'ten, ailesinden geliyor. Haydi Funko.
huzurunuzda reva edin. Камераджия, 50 щатски долара. За мен е още 50 щатски долара и 100 марки за оркестъра. А, Мечо Шефкедов и той касирва 200 точки. Ари, чочуклар, би гюзел. Кече гелси. Кавазурна нова система. Хайде! Това се казва джаз. Момчета, бъдете спокойни, след даряването ще ви пусна куртки бибек лесини. Спокойно. И продължаваме със следващия. Айде, Зари Мехмедов, белгиеца. Камерата никога не се забравя в Дралфа, да знаете. 10 точки за мене са, още 10 за оркестъра. И оркестъра не се забравя в щата Дралфа, Търговище, да знаете. И за асистентката още една паричка. Хайде, Зари Мехмедов, 200 лева за този принц, за нашия принц Инан и неговото семейство. Фари Фатмиши Хактан. Хайде, продължаваме пак. Следващия. От Алмира. 200 лева за принца. Сладката Алмира. Нека тук да дойде Метелка или Юксел. Хайде. А, ви сте си тука. Хайде. 200 лева и за вас има. Молиме за извинение, но сега ново дойдоха. Оста. А, мяме да гадам, мяме туста дам. Биде Джеврия Вадан, биде мяме туста мъздан. 100 лева гелиор. Евет. Салон Варовен бей. Сега има тук един виенски барон. Добре дошъл. 10 точки за мене, 10 точки за камерата. 6К плюс. И 20 за оркестърчето Умания, град Шумен. Ебе, Шинди Гелиорус. Стои 50 лева има от Амикото, от по-големия брат на Назив. И 500, няма смисъл да броим. 500 лева от Назив и семейство. На доверие работим цял живот. Така, следващия. XL, щата Виена, Кръшново. Така. За музиката. В трезора 10 точки. За мен е 10 точки. Асистентка 10. И камерата още 10. Започваме с даряването. 100 лева от Изеир, Фари. Имаш специално. Касирваме ги вече. И 500 български лева от XL и семейство. Хайде, един хубав кючек да дойде. Хайде, момчета, живо! А, така, гярджек, он гярджек, гярджек, един билязерин берим досто. От Белгия, от Гент, семейството на Мустафата е при мене вече и са готови да даряват. 10 точки имат вече оркестъра, 10 точки и аз касирвам. 10 за принцесата, 10 за камерата и продължаваме. Много джобове, много нещо. Много пари. Ебе, тук виждаме ни зелени пари. 200 лева от Мустафата и неговото семейство. И 100 лева от Иврам Тупика. Общо касирваме 300 лева.
Hayre Meço. Araş hoş geldin. 200 Meço'dan bir devam dişten. İdi kulup ki çek izba. Hayre. Hayre Umçeta. Vesta Tona. Gel buraya. Aşırı. Hop. Vesta Tona. Vesta Tona. Bravo. Evet. Bekti'nin annesinden, onun prensesi yanımda. Trista leva za inan ineguto semeisto. Od Bekti semeisto Trista bagarski leva. Dame i gospoda. Buyurun buyurun gelin çıkın çıkın gelin. Konu komşu. Mağarabay'ın hoş gelmişsiniz. Kameraya karşı böyle bir geçelim. Guginka'dan, Abdülhaka'dan bir de Emine abladan 100 leva geliyor. 100 euro da. Yükselen Melin'in ailesinden 100 euro dedik. Mehmet'ten bir de Ülviye'nin ailesinden 300 lev geliyor. Hadi bakalım nasıl göçek istersiniz? Bir gayda yapın mı çocuklar? Şişirin bu gaydayı bak. Zavetno için, Guginka için. Hadi продолжаем со следващите. Танытар мысыз кенизи? Сибин'ден Сениха'нын ailesinden, Güvelsin'den bir de kızından 300 euro geliyor. Сибин'in ve Сениха'nın ailesinden ve Zanas Desetoçki из оркестра още 10. И за камерата да ни забравяме. Давайте следващите, моля, дами и господа. От Виктор и Данчето, от Варна, 100 лева за принца. Нешко вам бедрищен, 300 лев. Хайде бакам, та... Хайде ойнава сега си. Хайде, чужба. Martino Veličkov. Ül 150 lev Gökhan'dan Zavetno'dan. Evet. Volkan'dı. 100 lev. O Dedo Zambak i Baba Ramona. 100 leva. Evet. Bizim komşumuzdan Kadri annesinden. Ne kadar bunlar? 100 lev. Sağ olun, var olun. Evet Zihni geliyor. Hoş geldin Zihni. Sefa getirdin arkadaşım. Çoktan görmem seni. 200 lev. Zihni'nin ailesinden, Sidika'nın ailesinden. Olabilirse gene kameraya karşı böyle güzel çıkarsın bizi. Aha öyle. Orijinal mı? Razı birkaç ayı mı dese toçki veçi. İdice volume. Zavasta zivecer. İşte rakodi programatı. Да, и 10 точки от диджей Волуме. Микаба Зурнама. Енджексия, стара система, бавно темпо. Ески си. Айде, Зихни! Право, право. Чао. Побързо, побързо.
Зихни, накъдан сора тачок я бъжас. Ще направим една диджейска програма. И тега, от Бейхан, от голямо на 100 лева за семейство на Фари. Продължаваме. Добре сте ни дошли, скъпи гости от щата Глогинка. От Часинето. А така от Шасине и Мечо, от Свет Ден, от семейството, имат 100 лева. И ви пожелават да сте живи и здрави. Антеле, шинди чаралава с бука за мъза герсин. Ади чочеклар, чаралевския. Айде Шасине и Мечо, Свет Ден. Ашко сума чаджукла. Акордеоните. Да, сега имаме още едно семейство. От Аби и Сакире, от втората близначка, още 100 точки. И от Лелята, Фатмелян Зенундан, Бизимава Мъздан, Излева Гелиор. Та, вар мудър си зден, бизляден вар мудър си. Хайде бакал, гюзел би кече. Ашек Садей. Браво, браво на близначките. И така, дами и господа, имаме ли още? Очакваме ли от някои подаръци даряване? Последно неприето повикване, ако има забравени. Неприето повикване имаме. Слави, има ли някой забравил себе си? Var mı yok mu konu komşu? Ha, hoş gelmişsin kardeş. Çok iyi den. Aa, Viyana'nın patronundan. Çok iyi den. 100 lev. 200. 300. 400. 500. 600. Bir güzel oyun havası ne isteyeceksin? Güzel bir köçek gelsin. The Chop is the Vienna. Haydi. Дотука казахме 600 лева, нали така? Продължаваме с Чопи. 600 лева от тебе и семейство. 50 лева от Айше и Мартин, Виена. 100 лева от Чачо. 100. 200. От Сеичо още 200 точки. Продължава кючека.
Оркестър не може да се спреси, малко ще има шоу програма. Хайде следващия. Халид, Булгари Шеман. Welcome to Bulgaria. Халид и неговото семейство сега са пред вас, дами и господа, и даряват с 200 евро младият принц Инан и семейство на Фари. Хайде следващия. Една снимка. Кючек Гелсин, Кючек Чочугар. Айде, Хали! Сенси! Сенси! Айде! 20 точки! 20 камера! Атака! Забудете се! На Халид и семейството казахме 200 евро. Сега, Амет и половинката е при нас. Онлев принцеса Мза. Мале, най-мощния Мерцедес в Европа на AMG. 1650 коня. Без 1650 коня. Ебет, 6.3 мотор, дедик. Ош гарди на Амет. Evet. 300 lev geliyor Ahmet'ten, bir de karısından. Haydi güzel bir resim gelsin. Moşnoto AMG. Momçeta dajte din sol minor. Като светкавица. Фил, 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 фил. Испанял олеви, ке паса, амига. Омле до назад, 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 назад. Let's go, let's go. Тук е так, yes, заедчито. Благодарим, като светкавица. AMG 6.3. Ladies and gentlemen. Hoş geldin Sevcan Usta. Ailenden beraber Naziş, hoş geldin. Küçük Playboy'umuz, hoş geldin. Devam ediyoruz. Farin'in agasından, Sevcan'dan, büyük agasından dedik. Sevcan geldi. Küçük prensimize 100 euro Sevcan'dan ve ailesinden. 10 euro asistentkaya geliyor. 10 euro bana geliyor. 20 toçka da güzel şampiyona. Ah, bu güzel şampiyona da 20 toçka var. Evet, senin ricam ne gel, ne olacak? Ne gelecek? Bir Viyana yap kardeşim. Bastır bakalım. Hey!
babasından, büyük ayasından, Sevcan'dan. Davay orkestra. Day, day. Burada bari. Sonra gene olacak. Gene olacak. Samro pitame imale hosti. Var mı kalan unudan dakısını vermeye? Var mıdır? Barcımız burada arkadaşlar. Evet biz buradayız. Yoksaydı Akunyama Daryavaşti ustağımı mikrofona istiyanata na orkestra i prodavjava show tu razbirası. Ladies and gentlemen, şimdi Ülkü Bilazer'imiz geldi. Bizim kankamız. Üçüncü kankamız geldi. İdin spesialen küçük za Ülkü tut. Vay edin naş kolega sas nego prasnak me trimata. Kabadan iskat vam uçe. İstanbulski kabadan. Najbolje mi je pes. Ali Ülkü. Pozdrav mnogo specijalen ključek Ülkü Tukani i cijelata familija Fatliš. Zapovjaraj tuga Haktanču da dojdi tuga Ülkü Tu Vakani tuga. I bratno na Ülkü Tu da dojdi Gyunay Sevi Tu da dojda. Zapovjaraj te na dansinga. Imajte pozdrav od Ülkü Tu. Hajde! Jako! Točno! Znači on! Yaşa Bilazer, Bilazer. Samara bari, orkestra ima za tozi hubav kjuček 50 točki. Yes, yes, yes. Za svički, Samara bari, za svički ima po nešto. Това е Дядо Коледа от Исперих. Hadi bakalım Ülkü! Sıraya düğme çöre! Aha peki! Ha! Ha! Day! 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 Ha! Още 50 за оркестъра, станаха 100. Дарява ни има за оркестъра. Кабадан, давай! Програма. Ülkü Tu дари на оркестъра 200 лева и на всички по 50 лева 1000 лева. Много благодарим за тази шоу програма. Много си щедър.
После ще продължим пак тези пари, 1000 лева ги такова, за после ги касира и ще ги вземем. Икушелнандриджи, втората ми любовница. Като малки бе. И така, дами и господа, сега ще помоля оркестъра за една хубава, нежна мелодия, защото ще посрещнеме тортата. Хайде, оркестър. И така, ladies and gentlemen, молим за вашите бурни аплодисменти за посрещане на тортата. Още аплодисменти имаме ли? Чакаме и другите членове на семейството. Фари, нека да заповяда. Хактане, заповядай. Малко сам по-лекичко. Колко е хубава тази торта. Колко е великолепна и бляскава тази торта. И очакваме Фарито да дойде тука. Хайде, Фари! 6 часа стана, Фари! Още малко намалете. И така, бащата, главата на семейството. Той ще отвори това шампанско. Фари, бъди смел, както винаги. Както си главата на семейството. Така и покажи пътя на всички членове от семейството си, на децата си. И така, дами и господа, на вашето внимание, Фари, ще пукне шампанското и молим за едни аплодисменти. Браво, браво! За цялото семейство по малко. И по една глътка за всеки от това пеливо шампанско. И така, мило семейство! Още малко само динамика, момчета, ще извинят. Фари, готови ли сме? Мило семейство, вземете ножа заедно и заедно с вашия принц наръжете тази торта, по случай неговия толкова тържествен, бляскав и неповторим синет. Бъдете до него, Фари, както сега, при всички негови начинания. Нека животът на Инан да бъде толкова сладък, колкото е сладка тази торта. Да бъдеш щастлив, да се радва на щастливо детство и разбира се да има много успехи. А вие, мили родители, бъдете мили, горди и щастливи. И заедно с него се усмихвайте. Дори ако се наложи, може да има сълзи в очите ви, но тези сълзи да бъдат от щастие. Мили родители, скъпи родители, гордейте се с вашия принц. Обичайте вашия принц и нам. Аплодисменти за това семейство, дами и господа. И да благодариме. Готови сме със срязването на тортата. Сега е време. Само, момчета. Готови сме със срязането на тортата, пак повтарям. И сега е време да раздаваме на всички гости, разбира се. Благодарим много и оркестъра вече активно може да започне да весели народа. Умания град Шумен. Заповядай!
повярвайте, корнетисти, абсолютно всички певци, вие сте! Така, и сега Хактан, големия принц на Фарито, кани всички свои приятели, всички свои връстници, младежи да заповядат на дансинга, всички тинейджери. Хайде, един хубав тинейджерски кючек. Хайде, за Хактан и приятели. Yes, хайде, Хактан. Младежкото, Преславския кюче, за Хактани приятели. Сега да дойде и Джей Хун, вика го брачен му Хактан. Има ли още приятели? Кои да извикаме още? Хайде Хактан и приятели! We'll be right back.
Ти ще продължим след малко. Сега имаме един рожденник и за него, разбира се, имаме един сюрприз от Холандия. Добре дошъл, Хюсеин! Хикидодо, Хюсеин! Хикидодо, Хюсеин! Хикидодо, хикидодо! Хикидодо, Хюсеин! Хикидодо, Хюсеин! Хикидодо, Хюсеин! Хикидодо, хикидодо! Икидодо, Ники Барсън. Хайде, Хюсеин! О, ес! Че си дружетът, че си фардото. Остане ми на нема бебе в палки. С всички екси. Ети мага, ту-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 ту.
за най-готиния китарист специално, оригинално за Бати Гюрджан, за оркестър Старт, за моите батковци специално. За двамата приятели, нашия кючек, Копанарски. Ние сме Остравец, Търговишко, община Търговище. Сарани, е! Гесим брея, Метин, Илхан, Ставчо, е, гесим брея, хайде! Копанари! Барабани! Ало! Само барабани! И Славчо да Гесин, Метин, Илхан, Бурея, Хемен! Кин, тебе се писи Гесин, Бурея! Копанарско, ей, чушка, без Копанара! Thank you.
момчета, малко по-тихо. Автобусът за Тралфа тръгва в 1 часа. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Studio Nurhan Kamera. Най-добрия.